Така, днес ще ви покажем как да се обучим дистанционно за система Comunello. Така, за целта първо ще отворим кутията. Така. И това ни представлява контролер. Така, имаме режими с Select бутона. Отиваме, трябва да ни мига на L3, не L2. Тук на този контролер не е L2. Лампичката почва да мига и цъкаме един път Set. Почва да примига забързано и задържаме на бутончето за няколко секунди и лампата примига и трябва да е обучено. Така. И вече излизаме от режим. С този режим активираме бутончето за пълно отваряне на вратата. Сега ще обучим второто бутонче за отваряне само на едното крило. Така, за да обучим второто бутонче за отваряне на едното крило, пак цъкаме на Select, отиваме на режим L2 и цъкаме последователно два пъти на Set. 1, 2. И пак почва да примига. Пак задържаме бутончето и виждаме, че за малко задържа лампата. И с Select трябва да спрат да мигат всичките. Минаваме до последното и спира. И може да направим теста да видим дали работи. Това ни е на 50% отваряне на вратата. Ето по този начин се обучава дистанционното и вече затваряме кутията и сме приключили.